Значи, българчетата, дето ми играйте партизани. Или почнете да работите по правилата и да четете кода правилно. Обяснява ви се, че 3 пъти по 3. Трябва да ги завъртите 3 пъти нещата. Не, вие да ми се правите, че оправяте бъркотията при Бори Мес. Че борите. Не. Аз трябва да ям и пия там. От тях да ги изям и да ги изпия. Да ги унищожа и затворя. Защото по този начин ще е тотално тотален обстрел. Вие каквото правите, да звъните. Бор, чам, звънец. Мес, бъркотия, да, безразборно. Но по мен, по мен. И ми правите всичко по-трудно. Всичко ми е бъркотия. Не съм само русенския воден път. Ами и народа по този начин пребавате сами себе си. Те, които сте ми разкодирали комуникацията вече и ми познавате девятките добре. Чудите се как да ми задържите тук до края на лятото. Защото няма да тръгна гол и бос пеша зимата. И просто ме оставете партизанчета да ми помогна да се махна. А пък ви ме оставите да се тръгна. Един път ва напуснах. Оставих ва на 10 милиона, върнах се на 3. Този път направо ще се ва подаря на турците да ва изидат. И няма да са 30 години нужни. За 3 няма да ви има. След 3 години няма да ви има. Вашия Бойко, ако не сте разбрали, е Буданов, шефа на разузнаването на Украина. Уху. И само ви се прави. Да. Знаете как дойде на вас, нали? Точно в момента, в който стъпах обратно в България. Защо? Защото ме преба Асенова. И она с това взе чрез мен властта. Да, аз съм народа, да. Тя чрез мен взе властта. И сложиха него. Сестра е нагласена там, подадоха документи, гласиха партията с ново завърнали са. Явно заради това и ги върнаха. Мигрантчета се подготвяха, ще и моето връщане. Когато се тръгнах, спомните ли си какво стана? Налазиха ли ва царе и богове? Е, вие резултата не го видяхте на момента. Взеха ви всичко. Просто или застанете до мен и да вървим по пътя, или просто не ми пречете никак си да си тръгна от тук. Ще ви затворя за винаги. Ще си тръгна. И във Вселената няма вакуум. Ще се напълни. Се напълни и с имигранти, се напълни и с тези всички те, които уж не ви харесват. Ще ви изядат. Просто ще станете вие агнето, а не аз. Точно както съм ви обещал. Просто ще ви няма. Но не след 30 години. След 30 няма да има спомен, може би, за вас, изобщо цивилизационен. След 3 няма да ви има вече. Епохални времена са. Повече бъркотия не искам. Партизани не ми трябват. Трябват ми хора от двете ми страни.
да са открити да ме подкрепят. Не мишкари. Беше ми пълна къщата с мишки. Не ми трябва много, за да я напълня с отрова. Да, яд е на руски. Яд, да. Такъв ядрен ачеви спретна през Украина на България, че си нямате на представа. Тие, които ми знаят девятката, аз не съм я крил. Кодовете са свободен достъп за всички. Аз ги ви уча на тях. Аз ви ги давам. Знаете за кой път ви го казвам? Не ги използвайте против мен. Да се махам от тук. Или ми връщайте всичко. Или да се махам. И през общото ще се свърши с вас частните. Да се сещат. Часовниците, да. А, партизанчетата ви казах. Ние три. Няма троен съюз. Девете, въртите ги нещата три пъти. И като лъжа, и като огледално, и като грешно, и като номер, и като всичко, всичко трябва да се завърти девет пъти. Три тройки трябва да направите във въртенето. И в езици, и в всичко. И наобратно, да. И просто защото, да, можем да се научим, можем. Но няма смисъл, защото, пак ви казвам, просто за вас може да има някакъв смисъл, за да оцелеете и за да си оправите бъркотията. Но за мен вие не съществувате вече. Искам да се махне и да ви затворя, да ви унищожа всичките. И то ви казах как. Точно както го правите вие с мен. С пасивност. Просто ще ви забравя. Ще бъдете забравени от Господа. Вас няма да ви има. Пасивници и предатели. Те, които вървите срещу мен. По същия начин, точно. Ще ви изядат. Те, пред които сидите и мълчите и сте пасивни, тези, с които се договаряте срещу мен. На тях ще ви оставя. Искате ги си западната религия ли? Лъвовете, те ще ви изядат. Нали знаете как стават там нещата? Всичко, което си пожелахте и всичко, което използвахте срещу мен, всичко то огледално сега ще се стовари през ято върху вас. Точно. Като бетонна плоча ще падне и не само, че ще ви премаже. Ами няма кой да я махне после тая плоча. То ни, че някой ще иска. Че отдолу да се види какво е имало. Казах и на тия, които неуспешно борят с кола, да го правят по-задълбочено. Тия, които ми ги знаят, кодовите, аз съм ви ги дал. Не някакъв изкуствен интелект. И не ги ползвайте срещу мен. Искам се махам от тук. Или на момента ми връщайте всичко. Да, и вещиците да изгарят и да влезат по затворите.